Спа хотел Родопа е разположен на 750 метра надморска височина по поречието на река Малка Арда в едно от най-очарователните родопски селца – Баните. Стратегическото му местоположение между два окръжни града – Кърджали и Смолен, в близост до най-атрактивните археологически забележителности у нас – Перперикон и Татул, превърна село Баните в предпочитан туристически център. Хотелската част предоставя стандартни стаи, оборудвани с вана с минерална вода, VIP стаи с джакузи, както и един апартамент. Обзавеждането е стилно и предоставя ползването на хладилник, сешоар, кабелна телевизия, безжичен интернет, паркинг, закрит басейн с минерална вода, тенисна маса, билярд, прекрасна гледка към селото, реката, планинските върхове. Спа хотел Родопа разполага с добре оборудван рехабилитационен и профилактичен център. Апарати за електролечение, магнит, ултразвук, парафин, тангентур, лечебен масаж, сауна, парна баня, контрастен душ, закрит басейн и най-големият лечебен фактор – минералната вода, особено подходяща за лечение на заболявания, свързани с опорно-двигателния апарат, периферната нервна система, стомашно-чревния тракт и други. Прилага се и питейно-балнео лечение при камъни в бъбриците, гастрит, колит и други. За бизнес гостите си спа хотелът предоставя конферентна зала с капацитет до 50 места. Ресторантът е около 30 местен, разполага с просторна тераса, подходяща за летните месеци. Менюто включва традиционни родопски ястия – пататник, клин, качамак, но рецептите се крият ревностно от майстор-готвача. Избирайки хотелски комплекс Родопа, вие си подарявате едно незабравимо преживяване, съчетано с уютно спокойствие в живописната планинска природа, което създава неповторима атмосфера за истинска релаксация, спа и рехабилитационни процедури с чудодейните си лечебни свойства на минералната вода в хотела.